приятели, това е съботата. В Езекил 20 глава, в 12 стих и също 20 глава, 20 стих. И също в Изход 20 глава, от 8 до 11 стих. Това е външният белег, мили приятели, това е външният печат, който трябва да показваме със съботата, че ние се покланяме на живия Бог, на Твореца, на Създателя се покланяме. Ето за това казва Откровение 14:7 казва: бойте се от Бога и въздавайте слава на Него, поклонете се на този, който е направил небето и земята. Тук влиза съботата, мили приятели. И след това какво казва Бог там? Че трябва да се поклоним на кого? На нашия Творец, на нашия Създател. И за това е тройната ангелска вест да проповядваме 28 учения, Евангелието, и да научим хората. И след това какво казва в Матея 28 глава, 19-20 стих? И ги кръщавайте в името на Отца, Сина и Святия Дух. Ето, трябва да ги кръщаваме вече в името на Отец и на Сина и на Святия Дух. И тогава вече човека става вече нов човек. Старият човек вече умира и новият човек идва вече чрез водното кръщение, мили приятели. Така че белега на звяра, мили приятели, е поклонение в неделя, наложено с закон срещу Божията заповед. Белегът на звяра е поклонение в неделя, наложено с закон срещу Божията заповед. Така че, мили приятели, защо Бог казва: бойте се от Бога и му въздавайте слава? Защото Бог казва, предупреждава ни, че тук на тази земя ще има язви, онези, които се покланят на фараона, онези, които се покланят на католическа църква, на Америка и на работодателя. Ето, Бог предупреждава. Не се покланя на човека, а казва Бог: поклонете се на мен, а не на човека. Така че, мили приятели, белега на звяра е неделният закон, който ще бъде даден чрез църква и държава. Но кога? Официално, когато влезе вече писмено, когато влиза официално, и тогава вече неделята идва като белегът на звяра, или ще бъде наложено с закон срещу Божията събота. Така че, мили приятели, Божия гняв, Бог не наказва, защото искам да кажа, Бог не наказва, защото мрази, а защото дълго е търпелив и вика. И затова, че, мили приятели, този гняв е израз на правосъдие след векове на милост, мили приятели.